Обикновено този въпрос го задава, защото не знаете отговора, който вие имате. Обаче, когато вие обичате, вие определено намирате нещо, което другите не намират и само вие си го знаете, даже не можете да го обясните, защото то е ирационално, то не подлежи на калкулация. Другите ви питат, може би, как калкулираш това, какви са ти приходите или с какво този или тази има съответно повече от другите, които имат някакъв сбор също от характеристики. Вие знаете отговор, защото обичате, но няма как да го обясните на хора, които не обичат. И с това те ви задават този въпрос. Те биха ви задали въпроси за това каква ви е ползата. И пак няма как да им дадете отговор, защото вие не разсъждавате на тази основа, на тази плоскост. Така че, за да го има този подвиг, в който не очаквате възвръщаемост, трябва да има любовта. Ако има подвиг, в който очаквате възвръщаемост, тогава нямате любов, имате някаква друга форма на общуване. Било страх, било наемничество. Това е най-лесното. Това е най-, как го кажа, като каза колко струва да обичаш, нали? Много е лесно да се отговори. Няма бреме, нямат брой. Те са платежни средства, с които може да калкулирате стойността на любовта. Няма такава цена, няма цена дори. Така че това е его, или това е иго по-скоро. И това робство е благо и леко. И в него няма страх, че ще загубите възвръщаемост. И няма страх за това, че се... България да има един страх винаги, че нещо го... че системата го... така... да се изразя по-коректно, поставя в неизгодна ситуация. Не го кажа жаргонно. България да винаги има страх от това, че нещо друго се опитва да му прави номер. А тук няма такъв страх. Иначе просто влизаме в първите категории на страха и на най-мика. Добре, когато имате човек, който е прекрасен до себе си, това е дар, нали? Никой не го спорва. Когато имате или когато общувате с хора, които не са ви по сърце, това дар ли е? Как мислите? Да, пак е някакъв дар. Нали? Има ли хора, които биха казали, не, това не е дар, това е наказание, това е тормоз, това е ужас? Има, разбира се. Ако искате да си представим, че това неприятното нещо, което е до нас и което ни се случва, е дар. Така за секунда дори да допуснем, че то е възможно, че може да бъде мислено и по този начин. Какви са изводите, които бихме си направили? Може би като наймък трябва да се попитаме каква ни е ползата от този дар. За какво пък на мен? Що пък на мен? Другите какви подаръци получават, пък аз нещо, дето миналата година го подарих. Детето, на което съм подарил играчка, която миналата година съм подарил, то се чувства ужасно. На нещо трябва да я научи този. Ето това е християнската нагласа към другия като подарък. Следващия опит изглежда като нещо, с което просто не можем да се справим. Както ви казах, някои хора стигат до задънена улица в живота си и казват, не, просто този формат не е за мен, и се отказват и всеки тръгва по пътя си. Но приемаме другия като дар и той друг е неприятен. Ето ви подвиг. Ето ви усилие да благодарим и за това. Да благодарим и за това, като си направим съответните изводи, като си направим съответната, как го кажа, калкулация. Можем ли да издържим? И ако не можем да издържим сами, можем ли да получим помощ от някъде, за да преодолеем това, може би да преодолеем и себе си. И да разберем какво всъщност може да се направи, какво всъщност може да се промени. Подаръкът не винаги е свързан само с добри. Разбира се, по дефиниция той трябва да е приятен, за да бъде, за да се радват децата на Коледа, но много ситуации, в които не е. Може би 50 на 50, може би 90 на 10 са ситуациите, в които нещата, в които ни заобикалят, не са приятни и въпреки това, ако ги преживяваме като дар, ние ще излезем от ситуацията без драма. Или ние ще живеем в ситуацията без драма. Ей, това ако не е водник, не знам какво друго. Затова може би това, което споменах за аскезата, да живееш с егоизма на другия, няма мяра, няма равна на нея. И честно казано, почти нямаме цифрови аргументи, с които да ги убедим. Просто да съберем
няколко числа повече, да им кажем, виж, нашия сбор е повече отколкото на другите. Когато Филип и Бартоломей са водили един такъв разговор за това дали Месия може да излезе от Галилея, Филип не е събирал доказателства и аргументи, с които да убеди своя опонент, просто е казал, иди и виж. Аз мисля, че всеки един от нас е станал християнин по силата на някаква, как го кажа, на някаква промяна, която се е случила пред него, на нещо, което е преживял, на среща с някого или на опит от индиректен, може би чрез четен, но във всички случаи през някой друг, през някой, който пред очите ни е показал, че има и друга алтернатива, че има и друга гледна точка, че има и друга възможност. И това е подобно до влюбването. То няма как да бъде калкулирано, няма как да кажете тук при нас е 10, при тях е 9, или пък при нас е 11, при тях е 10, но при тях има аскеза, но при нас е по-така, а тук при тях има монашество, но вижте какво е тесно, нали, са облечени по един странен начин, пък ние колко сме прекрасни и всичко останало. Няма как да се надприказваме на тая тема. Така че, може би най-добрият начин да спечелим подобен спор или да отговорим на хората, които биха ни казали или биха изтъкнали подобни аргументи, е дойди и виж. Или пък ако не е, кой знае колко трудно, да направим така, че индиректно, без да им се натрапваме, да им дадем да разберат нещо, което в край на края ще е печелило християни за Христос от времето на апостолите, буквално и до ден днешен, би трябвало да работи по същия начин. Когато хората разпознаят в нас или когато хората разпознаят в човека християнин образа на Христос, те няма как да не дойдат до него. Те няма как да не влязат при него, без да задават въпроси, дори без да сравняват, без да питат дали 2 и 2 е 4 или нещо друго. Така че няма рационален отговор, като че ли този въпрос. Дори да успеете да убедите някого рационално, вие няма да го накарате да се влюби. Да бъдеш с Христос или да влезеш в този подвиг, без да разрушиш други, без да разрушиш себе си, без любов, пак ще кажем, че няма никакъв смисъл, защото тогава може да имитираме всичко. Нали спомнят, имаше един разказ, мисля, че отец Серафим Розов беше описал този случай на един човек, който си купил добротолюбието, тъкмо излязъл вече на английски, чел, научил се на най-важните неща и похвати от духовния, от молитвения живот. Купил си, взел си броеница, започнал с Исусовата молитва, до момента, в който съседите отгоре вдигнали шум с музика или с нещо подобно, човекът загубил целият той покой, който си създал, избухнал, отишъл, скарал се и така. Това казвам, не е толкова лесно да предизвикаме дявола с някаква наша способност да имитираме миналото. Той ще ни победи, ако е няма любовта. Ако го няма това да бъдем с Христос заради Него, а не заради нещо. Това е. Зависимости, които изглеждат безобидни понякога, но така иначе са зависимости. И аз мисля, че всеки може да си даде отговор на себе си от какво е зависимо към днешна дата. И да се опита да се освободи от тази зависимост за малко. Може би за един ден или за един час или дори за 5 минути. Ако ние сме в състояние да се освободим от някаква зависимост, тогава ще развием безстрастието или апатията. Само, че апатията не е в този психологично-терапевтичния смисъл на думата, а апатията, т.е. безстрастното отношение към нещо, което ни детерминира, към нещо, което ни обославя и считаме за своя идентичност. Да, но има много неща, които считаме за своя идентичност, които няма да влязат в царството. И да се придържаме към тези идентичности, които няма да влязат в царството, означава да влагаме в погрешни места, да инвестираме по грешен начин, да го кажем по този начин. В този смисъл, ако се опитаме да диагностицираме зависимостите в себе си, пак казвам, те могат да бъдат безобидни. Не е необходимо непременно да бъдем наркомани или пушачи или хора, които имат някаква друга зависимост. Просто може да е нещо, кой знае какво, аз не знам. Всеки знае за себе си.